автомобилът на НСО, който се движеше преди мен, претърпя пътно-транспортно происшествие и скочи камион от среща пред преизпреварване и автомобилът просто катастрофира в него. Пострада докторът, лекарят на мой екип, който взех веднага в моята кола и беше отведен в болница в Пловдив. Има фрактура на лакътна става. Още едно момче от екипа получи нараняване по главата, но не е тежко. Така че трябва да се внимава. Обстановката е сложна, валеж. Явно движението, Пловдив е индустриален град, привлича много работещи от всички региони наоколо. Върви тежка транспортна техника, просто трябва да се внимава. Но крайно време да се решат въпросите с обходните пътища на Пловдив. Беше в най-тесния участък на пътя.